ЗДРХОР. Аз съм Юкай, заместника на Миро, защото Миро се щупи тъпия крак. Не. Шегувам се, Миро се щупи най-готелия крак. Това означава десния крак. Тук Миро, този яде 5 грешки. Ти му каза 0. после, когато се щупи крака, почна да реви и падна и се щупи ръката. И то не едната ръка, а двете. Това не може да играе. Да. Зато и аз съм му заместника. Да ви кажа как се казва Милкай. Тук е Кристиян. Как се казваше? Криско БГ Гейминг. Тук при нас е Криско БГ Гейминг. И той ще играе. Аз минах рекорда на Мирон. После и Кристо изигра 2 игри и мина много хубави рекорди. Аз тук се качвам. Тук Мирослав яде гриски. Криско БГ Гейминг му дава такива гриски в устата, за да яде. Мирослав е на помощ на... Ще ви пуша на гроба. Ой, дяко. Миро! Абе, то няма да успееш да му дадеш. Мирослав! Умника удари Емре. Мирко бъта умира. Сега му щупиха и другия крак. Тъпи, щупихте и другия крак на Мирко бъта. Вече няма нито ръце, нито крака. Има бе, сигурен. Глава, нито глава. 2 минути ти пасаха. Бакуте в тока. Макнюе! В Сава Гес. Беркай в Сава Гес. Буст, бе, циганин. Що ме плюеш? Управляш. Кое място си клона? Ей, тук много го мразя, Дамо. Аз го наричам Дама. Дама пика умира. После следва деца. После ги убива. Братлете, сейчас сме имаме физическо. Бягаме като луди маймуни. И аз съм най-бързия. Ето го. Значи къде е човек? Ето го е моето лице. Чакай, бе! Ето ме, връщам ти го, Миро! Колапа, бе! Аз съм си взел телефона! Мач! Телефона аз съм си взел! Какво искаш? Не, мач! Чакай, елате малко тук втори клас. Елате тук. Какво искате да играете? Народна топка! Чакай. Мач! Тихо, не викай. Какво искате да играем? Народна топка! Абе, елате тук така. Имре много спъва и Денислав не ни подава. Така. Сега ще дойде. Решете целият клас
Елате тук така. Радина ела тук, Иван ела тук. Мирославе. Без пари! С подаване! Елате тук. Ето тази госпожа. Мач, госпожа, мач. Сега. Мокните малко, бе. Който иска да играе матч, давам топката там. Момичета, който не може да играе матч, ето може да играе с тия малките топки. Аре, мач! Ето ви топките, обаче само да чуе някой да се кара с пъва. Може да играете тук с тия топки. Ето е другата вечеря. Тук си играйте, конче е там.